и приятели добри. Cry Babies. Днес ли е рождения ми ден? Да! Рожден ден! На кого? На мен! Добре, това е специалният ми ден. Сигурно ще имам много подаръци. Ла-ла-ла, ла-ла-ла! И супер ягодова торта! Клео! Времето лети! А дали ще успея да духна всички свещи наведнъж? Ами чудя се! Кой ли ще бъде първият, който ще ми каже честит рожден ден? Това е толкова вълнуващо! Клео! Много странно, тук няма никого! Къде е Клео? А? Здравейте! Чао, Лея! О! Момичета, дали знаете какъв ден е днес? Вторник! Не, сряда е! Не, днес е вторник! Сряда! Как може да забравят? Ще ида да видя Нала. Обзалагам се, че тя помни рождения ми ден. Ще ми пожелаеш ли честит рожден ден? Знаех си, че ти ще помниш. Какво? Сега слушам музика. Ще се видим после. А ти къде се изгуби? Никой не ми обръща внимание. Включително и ти. Имам рожден ден, а никой не знае. А сега какво? Да си спя сама честит рожден ден? Хич не е смешно. Това е най-лошият ми ден. Изненада! Да! Честит рожден ден! Все пак си спомняте. И аз искам такова за рождения ми ден. Най-хубавия ден в живота ми. Честит рожден ден! Добре дошли в света на Magic Tears. Къщичките им са пълни с изненади. Колко много са! Открих златното биберонче. Леми обича да рисува. Флипи пък играе на таблет. Толкова много са за събиране. Жадна ли си? О, не плачи! Елате в света на Cry Baby с Magic Tears. Научете повече на сайта magictears.toys и в YouTube. Търсете в Хиполен. Cry Babies. Cry Babies. Cry Babies Magic Tears. Свят пълен с вълшебство и приятели добри. Cry Babies. Къде е Леди? Момичета. Добро утро. Добро утро. Тази нощ си поспинках като... Какво е станало? Какво? Той казва, че Лейди е изчезнала. Няма я и в стаята и дори. Явно пак ходи някъде на сън. Хайде бързо да я намерим. Чухте ли това? Лъв! Това е лъв! И може би е изял Лейди! Не е никакъв лъв, а е Лейди! Ей, там горе! Събуди се, Лейди! Какво правите там долу? Не, ти какво правиш там горе? О, не! Свалете ме долу! Остави ме сега! Не мога! Заета съм! А, усетих се! Разклатете дървото! Хей-хо! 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 Аз не съм ябълка! Ами да го отрежем! Но как? Със зъби! Да!
случи? Не се тревожете, аз имам една идея! Видях това в цирка! Качай, леди! Да, и аз съм го виждала! Ще стане! Трябва да минеш през обръча и да се приземиш тук! Скачай! Не, да не сте поудели! Толкова съм малка и няма да мога! Ще си остана тук завинаги! Вие сте страхотни! Да! О, ясно! Това се опитваше да ми кажеш, нали? Много съжалявам, че не те послушах. Има там делфини. Внимавай! Здравей, Кони! Какво има? Болна ли си? Да, ужасно, ужасно болна! Шоколад. Подувам се и ме боли коремче. Искам друг. Какво ти е точно? Виж! И понеже не съм добре, искам всичко. Не. И аз не се чувствам добре. Аз също. Кони е болна. И затова и нося каквото се поиска. Ние сме болни също. Къде ми е сладоледът? Пяна! Още пяна! Хубав концерт! Страхотно! Сега започва! Толкова са сладки! Нима не са прекрасни! Всички са пораснали, седят сами! Да побързаме, момичета! Добре, да побързаме! Не издавайте и звук, докато Нала свири! И не чупете нищо! Пази се! Спокойно, аз ще го оправя.
Много съжалявам. Ние развалихме всичко. И няма да има концерт заради нас. Чуйте, все пак ние днес ще имаме концерт. Че ни прощавате? Да! Юху! Ами ти какво, Нала? Прощаваш ли ни? Разбира се! Беше само орган! А вие сте много по-важни! Истински приятели! Страхотно представление! Да сте виждали Нала, Кони и праща покана за шоуто си! Но това е от Лея! О, не! И двете представят шоуто си днес, по същото време! На кое от двете да отидем? Ау! Кони, изглеждаш много сладка днес! Благодаря! Ти също! Ето! Нося покана за моето шоу. Ха-ха, явно мислим еднакво. Моето е днес от 3 часа. Моето също. Оу, и какво ще правим? Няма проблем, тогава аз ще отменя моето за друг ден. Няма начин, аз ще отменя моето. Добре, ти отмени твоето. О, така ли? А защо моето, а не твоето? Сама го предложи. Да, но и ти можеш да го отмениш. И ти! Не, ти! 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 Спри! Слушай, ето какво! Нека момичета да решат! Приготви се, защото моето шоу е страхотно и всички ще изберат него! Ще видим това! Спри! Върни се тук веднага! Вижте ме! Не! Вижте мен! Завиждаш ми, защото знаеш добре, че аз съм по-сръчна от теб. Гледай се очи! Не, ти гледай и се очи! Това е лесно, но едва ли можеш да добавиш още едно? И още едно също! Супер съм! По-бързо, това е скучно! Сега съм затворени очи! Виж това! Мога с въртене! По-високо! Вау! Страхотно! Много сте добри! Вау! По-добри сте заедно! Да! Ние сме най-добрите! Вау! Завинаги за!
приятели добри. Cry babies. Снежни игри. Какво правите тук? Нищо. Скучно ни е. Но това е скучно. Ей, хей! А? Здравей, Кристал! Здравейте! Скучно ли ви е? Да, ужасно скучно. Искате ли да чуете най-добрата идея на света? Да, каква е тя? Каня всички ви в моя увеселителен парк. Той целия е само за нас. Тоест, имаш увеселителен парк? Да, и е мой? Да, как не? Аз пък имам замък. О, щом не ви вярваш, ами стой си тук ако искаш. Ние отиваме. Да тръгваме! Ура, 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 за Кристал! Чакайте, я си за... О, леле! Колко много сняг има! Имаше една пътека преди. От тук, мисля. А не стигнахме ли вече? Вървим пеша от много отдавна. Да, ти каза, че е съвсем близо. Спокойно, трябва да е тук. Идвала съм много, много пъти. Е, аз нищо не мога да видя, а много ми се бишка. О, винаги се оплакваш, това хич не помага. Не знам, мисля, че беше ето тук. Виждали сме този знак преди. Така е, вече сме минавали от тук. Тук някъде. Има много сняг. Тук имаше пътека. Ще се кача горе на хълма. Сигурно ще видя оттам. Нали ви казах? Няма никакъв парк. Кристал, с тези нейни фантазии. Кристал, накара ни да дойдем тук за нищо. Затова си тръгваме. Но наистина беше тук. Аз не ви лъжа. Извинявай, аз не ти повярвах. Били ми простила. Обожавам коледната нощ! Вие какво харесвате? Аз харесвам елхата! Коледна украса! Аз пък подаръците! Но тук няма нищо! Нямаме елха, нито украса! Но нали ни каза, че ще има всичко? Ти просто нищо не харесваш! Но аз имам много неща! Да, много! Та-да! Какво можем да правим с това? Здравейте! Руди! Ето е елхата! И всичко е в кутията! Хайде, какво чакате още? Това е почва! Лопата! Тук има и лейка! И три семенца! Но, за какво са ни те? Ние искаме само елха! Вече я имате. Само трябва да работите в екип. Нала, помогни на Лала да сложи пръста в саксията. Сложете семената и ще видите. А? Нищо не се получи! Къде ни е ухата? Някой е сгрешил! Сигурно си ти! Не, ти! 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 О, разбира се! От лейката е!
тази лейка тук изобщо не работи. Май е счупена. Ами как може да работи? Държиш ни обратно. О, сега разбирам. Пробвай пак. Виж дали работи. Хубави! Да! Весела Коледа! Да! Много подарък! Страхотна Коледа! Ла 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 ла. Харесва ми как работи лейката! Може ли да я задържа?